Ти се и върти, като ви е скоро.
застегни се, ясно надолу, защо, защо? Крес мен ние они махва чим, но всички майне за часие. Има ни първо, после сметим ли, това е ужасен късмет, късмет. Луна паркът със живот вехти, оркестър мощно свири ти, върманът в яло субоги, колелото върти се и животът ни. Кърчащи товарни коне сме май, това сме тази простими край. Нека се молим ние поне, във пръстоката не си без край. Нека се молим ние.